Имало ли е разговор, господари на ефира, да започне в 7-8? То там тръгна всичко, когато ми се обади. Абе, верно ли в тази зала е тук сте снимали клип на Слави? Аз съм го чувал Слави 12 години и въобще той си е сменил телефоните, звъни някакъв номер, аз не дигам. Ако не бяхте стопили отношенията, ще ли му се обадиш? Въпреки, че те са се преместили в 7-8, но вие нямате топли отношения. Разбира се, че нямаше се обади. Абе, вие имахте драма със Слави, бе. Оправихте ли тази, изчистена ли тази работа? Ами той, когато влезе в политиката, реши да я оправи с нас драмата. Си мога да не. Точно така. Знаеш какво? Значи таймингът е точно такъв. Не, да, се е базикам. Брат ми винаги следи таймингите. Той каза в началото детайла. Да. Детайла. Защото Слави почна да ни звъни на двамата по телефоните. Вие се съдехте тогава. А той ми звъни от някакъв номер, който аз съм го чувал Слави 12 години. И въобще той си е сменил телефоните, звъни някакъв номер, аз не дигам. На мен като ми звъни непознат номер, дига асистентката ми телефон. Да. И той три пъти си говорил с нея, халваджан, не знам си който, тя па не го познала, че е той по телефона. Той не е казал, че е той. Да. И така и най-накрая, на четвъртия път става ясно, че е той. Аз взимам слушалката и той казва, от секретарки, асистентки не мога стигна до тебе. А това ни го, това е 12 години, не сме се чували. И нищо, и вика, аз и на брат ти звънях, така, каза ми, че са минали 12 години, че сме удъртяли и че е крайно време да заровим томахавките и да се видиме. Това е велико. Стоп! Доли! Доли! Не този кадър, предишния. Ето е! Само да ви кажа. Тук пак е светличко. Чак само да ви кажеш. Това е светличко. Чак само да ви кажеш. Всеки път хората искат да видят Слави на гости при Тото. И това ли ви се гледа? Не той, не той. Аз, между другото, е много добър приятел. Надявам се, че разбира от майтап. Помагал ми е в музиката, нали? Имам и песни с него. Обаче защо така изглежда? Това изглежда само ти си го... Да, хубава е тази последната ви песен, която направихте. Да, последната да. Ви. Изглежда се едно... ти си му казал, Слава, идваш тука... То на сила. А това е... А това, е това е във, във вашия офис. Аз не, съм... не, това не, е не, не, това е при него. А това е при него ли офис? Да. Него е това. И това е тук преди тия снимки. Ама това да не е в НДК. Да, че да. Аз там не съм хора. Точно там е. Тук преди тия снимки, точно 10 минути преди да започнем да снимаме, се видяхме за първи път след 12 години. Той е много щастлив. Ами, той поиска, той поиска да се видиме. Хора, чакай. Хора, не се смейте, защото няма да дойде. Нали искате да дойде някога? Моля ви се не се... Абе, верно ли в тази зала е тук сте снимали клип на Слави? Тук в тази зала 2000-та година може би или 99-та, не, било е 2000-та, защото вече вървеше шоуто на Слави. Заснех първия му клип Жива рана. Сега, ако знам къде е моят приятел Сашко и ако китарата му е наблизо... Той пусти жива рана! Тиджи! Да. И сета. Разкажи ми. Да ти разкажа какво искаш, кажи ми. Ето за този разговор, защо? Кой инициира този разговор? Каква беше концепцията? Това беше, беше някаква идея, която правахме в този момент някакви живи връзки с господарите. Да, това е идеята сайта, който искаше да прави... Правихме и с... Не само с него, и с други. С много народ правихме. И това беше малко преди да влезе официално в политиката, доколкото си спомням. Това беше по или време вече на капките. Влизаше, вече аз участвах в капките тогава. Беше по време на капките. Тогава ли беше? Аз не помня по кое време беше. Това беше точно ковида. Беше нещо такова и единствения вариант беше да се правят такива неща онлайн. Пускахме някакви живи интервюта, даже се виждахме с щаба, с Бойко Борисов. Да, там правихме някакви неща. Спомням си, тогава беше за господарите това. Беше станало начин по който да... Между другото това е интервю с Слави, което то не беше интервю. Беше ние решихме да го използваме това нещо, че не сме се виждали, да съберем двамата. Да, и не, а той просто отговаряше на въпроси на зрители. И аз просто задавах въпросите, които хората, аз не исках да водя разговор с него. Аз можех много неща да му кажа, той да ми каже и да си отговорим, но аз не исках да влизам в разговори. Аз личеш? Да, исках да чета само въпроси. Това ли беше идеята?
Ей, Слави, ала да седнем да го направим или... Не си спомням как стана, бе, от екипа на господарите. Не си спомням, отвън, да? От екипа на господарите. Питам, защото той не се навива. А пък това е жести от негова страна. Аз ти казвам, че тайминга, следи тайминга. Да, да, да. Значи това е преди да направи или вече правише партията и той имаше нужда от това нещо. Да, между другото, това беше брутално. Гледане, това направи. Да, да, беше ужасно. Над милион гледания направи. Тая работа. Да. Така че убийство неща. Ние го гледахме всичките, то беше чудо. И добре, защото, той по принцип не дава интервюта, не иска да говори и да се появява и такова. И затова беше някакъв вид събитие. На мен беше интересно да го видя след толкова години. Даже казвам ти, 10 минути преди това се видяхме и му казвам. Няма да си говорим за нашите работи. Щях си ги говорим на кафе. Викам, тук ще задам само въпроси на това. И викам, моля те, леко се усмихвай по ново време на време, защото аз го знам, че... Трудно. Но виж... Нашия приятел Слави, който като се усмихва, изглежда така. Виж сега, той не беше такъв човек. Да, не беше преди 20 години, 22, постепенно стана такъв, не знам защо смята, че това е готино да е нацупен винаги. Но това си е той и аз нямам отношение това, защо той държи по този начин да изглежда. Прави смешки, прави смешки. Да, но дори смешките, които ги прави, е сериозен. Да. Наистина ли, имало ли е разговор господари на ефира да започне в 7-8? То там тръгна всичко, когато ми се обади. И аз тогава го попитаха, нали ни съдиш толкова години? Той вика, преосмислих нещата, нека се видим. Имаше такава идея, когато това беше малко след като стартира и телевизията му. Да. Но в един момент това си остана само идея, защото те реално нямаха никакво бизнес предложение. Да. Просто исках господарите да запретях. Как ти звучи това? Звучи ми като телевизия 7 дни, ама сега 7-8. Просто... Да си го направите вие в този ефир. Да. Така ли? Не, сега било 7-8 дни. Така че предложението. До никъде не стигнахме. И така. Еми, ето, защото това са, как се казват тия митове, такива фолклор, то се превърнува в фолклор. Господари на ефира, сигурно ще почне в 7-8, беше на гости Рачков тогава. Радков тогава разказа интересна история, каза, че първо ти си му се обадил преди да му се обади Слави. За кое? За някакво предаване, за нещо да води, да участва. Не, че в този период, как ние сме го викали да... След тези 2 месеца, за които ти говорих, проба, тогава ние на Рачков му предложихме да продължи да работи с нас и точно в този период Слави си е говорил с него. Да. Това ти е разказвал. Ама е имало и същата ситуация с Радков. Краси Радков... Сега ще ти обясня. Краси Радков започна като водещ при мен, аз правих едно предаване, това беше за МСАТ. Това беше там 2000-та година. В началото казах. В началото, да. И Краси беше водещ. То беше нещо като съдебен спор това предаване. Нали го помниш, съдебен спор? Го познаеш. Повече чувство за хумор. Само, че нашето беше майтап. Здравейте, аз съм Жоро Игнатов. Да. Сме тук да правим циркове, да. Само, че нашето, знаеш какво беше? Какво? Едно студио, двама съседи или мъж и жена, които са скарани и не си говорят, се съдат. Да. Ама ние търсахме наистина такива деца нещо, не си говорят и са скарани. Запалени, да. И съдя, който си е с перука, само че това беше един наш приятел, Милен Чечев, който нищо не беше съдя. Аре, и Милен ги слуша и си отсъжда нещо, какво си реши той. А Краси Радков е водещ на това нещо и той ходи и ги провокира двамата. Той е добър. Да, е добър. И това, което ни хрумна тогава беше, нямаше обувки някакви, не можеш да му намерим обувки за Краси за първите снимки. Аз тогава казах, пичове, дайте без обувки. Това ще първия водещ по чорапи и няма да обясняваме какво ще се след по чорапи и няма да казваме на никой, що е без такова. И той така кара, всичките предавания ги кара бос. И тогава, после започнах да го викам за сладко отмъщение. И даеше разни ролички вътре, нали, докато не почнаха много да го разпознават. Те го разпознават и разбират, че е скрита камера.
И в този момент той стана известен от Сладко отмъщение и Слави го покани за гост в предаването, като актьор, да му е гост, да го разпитва нещо. И оттам. И след това, на другия ден, Краси дойде при мен и вика, бе, Слави, като свърши предаването, ми вика дали искам да остана да работя, да дойда да работя в шоуто. Вика, какво ще кажеш? Аз викам, пич, при нас работа няма. То тогава още господарите ги нямаше. Да. Викам, нямам работа за тебе. Викам, вече те разпознават в Сладко отмъщение. Море от любов не мога водиш. Няма как да стане. Не, нали, може. Се може, се е добра. Плюс това, в интерес на истината, аз бях в много добри отношения по това време с Слави. Няма никакъв проблем. И така аз му казах на Краси, отивай там. И така той почна шоуто на Слави. А добре, а сега как го взехте? За капки. И какво значи, че сме го взели? Как? Той... Еми толкова години Слави не пуска никой никъде. И след като ви... сега е друга ситуацията. Тогава имаше ефира на BTV, сега го няма този ефир и е много по-разно. Краси има нужда да се показва и на други места, най-вероятно. И то не навсякъде, но на определени места. Чия беше идеята? За Краси ли? Да, за Краси, защото това е супер образът тия неща. Ама то, та идея отдавна има и в господарите да го викаме и да такова. И сега просто дойде момента и аз се обадих на Слави и му казах, трябва ми Краси. Да. Добре да ми, ако не бяхте стопили отношенията, ще не му се обадиш, въпреки че те са се преместили в 7-8, но вие нямате топли отношения. Разбира се, че не ще се обадя. Разбира се, че не, как ще обадя. Как реагира Слави на това? Беше много щастлив. Той каза, Краси в момента има нужда да прави нещо друго, да прави нещо такова, супер окей съм, давай да го правим и така бързо се разбрахме. Вижте, той първо беше водещ тука, после и в капките беше участник Краси. Спечели, какво беше участник?